някакво, това е процентство. Той изпука ми рамото. Казвам ти край и недоволно. Брато, аз мога наистина с фана вашата да се кажа или Донка, или Бонка. Да, послали са и песента за първ път тук що. Around me are familiar faces. Облече се да изяде филия лутеница и се съблече след това пак. О, сега сложих слаг дрехите, добре. То дори не знам как да го коментирам това, да видиш. Аз не мога, аз съм потресен. Съжаляваш ли за постъпката си? Не. Аз не. Като малко е текно караш да хапни. Не. Хайде. Не. Изчисти стаята. Не. Изкъпи се. Не. Ти от кога не си детска учителка? Абе яд. И аз си еби майката ли каза? Няма ли? Абе яд. И аз си еби майката каза. Ама не са го цензурили. Цензуриха е баси, преживявате нещо такова, и аз си еби майката не са го цензурили. В медиите ме изкара в мене като звяра и гадина и простаклято на простотия, защото псувам в клиповете. Обаче вие не цензурирате и аз си еби майката по национална телевизия. Това го гледат малките деца. Не се ли замислите за малките деца? Everybody was kung fu fighting. Най-изисканото плюе на света. Тя бе учителка. Що си спру, брат? Демонстрирам. Човек, представи си след свирка да кажеш гълта и тя. Аре, махай се от тук, бе. Здравейте, мили хора, аз съм Сисона и днес ще си говорим за това как... стига, млъкни. И сега така сирите котката. Стига, млъкни. Убия с вратата. Откъде знаеш, че е котка? Мога да е детето й. Такова му тряска вратата в лицето. Махни, бе! Това звучеше като лепенката на обувките ми. Искам само да ти го покажа. Чуй нея. Поне имаме малък напредък и започна да му расте брада. Как така, откъде? Ми... Кристияне, посердите се, извиняй. За дъщеря ми Ели. Значи, готви добре, чисти добре, духа добре. Цял да дрънка на една играчка, иска да става гайдарка, моля ти се. Ма, 300 лева за гайда, кой има такива пари? Това става, като хората се чувстват големи, почват да си мислят своите грандиозни схеми. Пожелавам ти късмет в следващото начинание, но като не струва да не бъдеш в отрицание. Акнето ти се пръсна от твоята голяма слава, докато аз строях къща, ти косеше една ливада. В бъдещето прапаща си номер едно, ама много се замоля, скри ги тая тата си, брато. Набита като редиш ми се правиш на окора. Баба ни като блеса не можа, останеш прав. Съветно те пиляче от облака да слежеш, да се върнеш в 7-ми клас и да почнеш да се режеш. Шансовете ти срещу мен са като на фики краката. По-малки от тези на децата в махалата. Как осъзнах, че трябва да вляза в форма? Ами, днеска се претеглих на кантара. След това се пробвах, защото казваш, че трябва да си свалиш дрехите и да се претеглиш на гол. Пробвах се и това, обаче не се получи много.
Е, Крис? Ти как така от народно премина към хип-хоп? Това е много интересен въпрос, брат. Не знам. Осъзнах, че нямам никакъв талант, брат, и реших да стана рапър просто. Не знам. Дори жужжално ти се смея в момента, биби! Следващия път, ако направите евентуално някое видео, само да добавя, ако направите евентуално някое видео, моля ви се от все сърце, моля ви се, облечете се с тези неща, това от все сърце дадено, боядисите си стаята и все така нататък. Моля ти се от все сърце, кажи на майка ти да си ги вземе, човек, че тук са вече от 2 седмици, както казах, и почва да мирише малко. Ако ви набарам, Пловдив ще ви се види тесен.